Нарежете сварените яйца в тавата с бутер тесто. Добавете настъргана шунка, настъргани кисели краставички, един слой настъргана моцарела. В купата с крема сирене сложете ситно нарязани гъби. Разбъркайте добре. Сложете сместа отгоре в тавата. Завийте плънката с ленти от тесто. Обърнете баницата върху тавата. Разбийте едно яйце. Намажете баницата с яйце. Печете 25 минути. Разбъркайте майонезата с гръцко кисело мляко. Прясна изцеден лимонов сок, захар, няколко смачкани скилитки чесън, оцет, черен пипер, сол, риган.